Така, здравейте хора! Предполагам от заглавието сте разбрали какво ще правим днес, но ако не сте разбрали, сега ще ви разкажа. Днес започват моите нови тренировки, тренировки на лостове и защо оставям фитнеса ще поговоря малко по-късно в това видео. В момента е мега жегата гледката. Е, на тази гледка не мога да се наситя просто. Муцка! Да, наслаждавам се на тази гледка. Но е супер, супер горещо навън. Ще изчакам малко да се поуправи времето, защото не знам колко градуса е в момента. Вие сами може да видите 31 градуса, мале. Точно като в Сауди Арабия 31 градуса, усеща се като 35 градуса. Не, буквално супер е горещо днес. Но както и да е, все пак ще изчакаме да се постопли малко времето и ще излезем да направим една тренировка. Доста от вас се чуете защо лятото се връщам към стрит фитнеса и оставям фитнеса. Еми, този влог ще ви отговоря. Не знам на мен ли ми се струва, но днеска е просто една различна красота. Този следобед май съм решил да остана тук с часове и да гледам тази красива гледка. Днеска наистина е някакво супер по-различното красота е. Часа между другото е 6.30 и мисля, че вече е време да излезем да направим тази тренировка. Добре, айде да пием един приворкаут и да тръгваме. Така, малко тъпа светлина, но набързо. От мен да сте го чули, динята е най-добрият вкус за приворкаут. Пред мен виждам лостове. И сега вече мога да го кажа, дами и господа, стрит фитнес програмата ми за цял месец започва сега! Реших да започна програмата, т.е. тренировката с силови. Минава доста коли, надявам се да се чувам. Добре, ще изчакам трамвай. Тази площадка е точно до трамвайната линия. Минава доста коли, надявам се все пак да се чувам. Винаги съм обичал тъй в София да е супер шумно и да мога да влогвам като хората. Много обичам това. Добре, както и да е, значи започнах тренировката с силови, както видяхте, успях да направя 5. Предполагам, можех повече, но искам да започна тренировката малко по-леко, тъй като не искам да се натоварвам още от първата тренировка. Това ми е първата тренировка от доста време, от миналата година, от миналото лято. Искам да го започна малко по-леко, че да мога да я свърша тази тренировка. Като цяло знаете, че силовите доста изморяват. Направих 5, почувствах се добре, отдавна не бях правил силови, казах си да направя 3 и ще ми стигне. Реших, че мога повече, направих 5 и като цяло ще направя сега 5 серии от силови. Ще се пробвам по 5, по 6. Мога и повече, знаете, че рекорда ми преди 2 години беше 12. Миналата година си подобрих рекорда, 16 силови ми е рекорда. Сега доста от вас няма да ми повярвате, но не съм тук за да ви се правя на много силен и нещо подобно. Искам и вие да се научите от мене. Разбира се, това ми е главната цел, не само аз да се уча, ами и вие да се учите. Този влог ще продължи седмица. Това ще бъде нещо като мини серия, ще бъдат към 2-3 епизода, предполагам най-много. Ще тренирам цял месец на лостове, но искам да окътна на по една седмица ще бъдат епизодите. Първата седмица, разбира се, свикването, втората седмица ще има и факти и такива работи, и трета седмица вече ще го измислиме, вече сигурно ще спробвам и максималните силови, колко ще направя, дали ще си мина рекорда от 16, което е нереално. Не вярвам, че ще успея, защото не съм много редовен на стрит, но надявам се да успеем.
и надявам се да подкрепите с един палец нагоре този мини-серий, защото правя го главно за вас. Но да, да пина още малко водичка и продължаваме с тренировката, само плямпам и нищо не правя. Айде, тук сме за силата и да я вземем тая сила. Или по-точно, да си я заслужим. И който ми каже, че не ги правя с перфектната форма, да, нарича се първа тренировка на лост. Разбира се, надявам се това да се подобри. Свърших с силовите, направих 6 повторения. Какво говоря, направих 6 серии, по 5 повторения, мисля, че е достатъчно. Палеца ме заболя. Като цяло просто трябва първата тренировка да е по-лека, защото наистина усещам, че нали, не го правя това всеки ден и някакво, когато минете на различна тренировка. Просто първата тренировка трябва да е по-лека. Както се казва, като се вземете книжката, първия завой, винаги го вземате по-леко. Е, не знам дали така се казва, но да, аз така го казвам. И да, днеска мисля, че ще направим 5 упражнения. Така, значи съм готов с кофичките и продължаваме да удряме гръдните мускули и като цяло малко и трицепса и рамената. С следващото упражнение, даже това упражнение удря 6 мускулни групи. Гърди, рамо, трицепс, предмишница, корем и шестото е малко спорно, гръб. Научно доказано е, че е упражнение и за гръб. Не е толкова ефективно, колкото за рамена, за трицепс и за гърди, но да, става и за гръб и за корем. Разбира се, почти всички упражнения удрят почти всички мускулни групи, но най-ефективните при това упражнение е гърдите, трицепса и рамото. И предполагам всички от вас знаете това упражнение – лицевите опори. Много ефективно упражнение, като казвам много ефективно. Много ефективно. Да, има и версия за по-напредни или има версия за начинаещи. Значи сега ще направя 4 серии от нормалната версия и след това ще направя 3 серии от версията за напреднали. Версията за напреднали изглежда по този начин. А версията за начинаещи изглежда по този начин. Осъзнах, че тук е супер лошо за снимане, особено към 8 часа, защото слънцето пече директно към мене. Та също така приключих с нормалните лицеви опори, направих 4 серии по 30-40. Също така при кофчиките забравих да кажа, че направих 6 серии с 12 и последните 2 серии с 15 повторения. Ох, мале, вече от тези лицеви опори направо ме боли раното, няма да лъжа. Но да, сега ще направим и 3 серии от по-напредналата версия за лицеви опори. Ах, тая тренировка се развива много добре, това ще ни бъде четвърто упражнение, след това ще направим едно последно упражнение. Супер яката тренировка днес, но разбира се, тази програма си е за тази седмица. Главното, на което наблягаме, е свикването на упражненията и другата седмица предполагам, че се променя. Но да, тази седмица наблягаме на това да свикнем с упражненията. И последното упражнение, което ще направя днес, ще бъде за корема. Да, обичам да го правя като последно упражнение, накрая 5 последни серии. По 10 повторения да кажем. Да, определено не е упражнение за начинаещи, но гледайте да свикнете, защото е едно от най-добрите упражнения за корем. И корема гледайте да го правите с малка почивка, максимум една минута, за да можете яко да го нашаморосите. Това беше край. Финито. Финиш. Утре пак, разбира се, в този влог, но без проблем мога да кажа, че тази тренировка беше страхотна. И разбира се, това целил да го казвам във всяка една тренировка, но днес, ако бях отишъл на фитнес, според мен нямаше да успея да го кажа. Но благодарение на лостовете, благодарение на нещо ново, мога да кажа, днешната тренировка мина успешна и приятна. Защо тренировката ми
нямаше да бъде толкова приятна във фитнеса. Не, че нямаше да бъде приятна или ефикасна, да, щеше да бъде ефикасна. По едно време ти писва да правиш едно и също и наистина трябва да разнообразиш. Нормално в бодибилдинга има един голям, и то много голям фактор, и то е мотивацията. Доста често сте виждали хора да променят тренировъчната си програма и като цяло начина си на трениране. И фитнеса в зала, и стрит фитнеса са напълно различно нещо. Като цяло това е една голяма мотивация за мен, защото е наистина различен начин на трениране. Тотално различен начин. Да, отново тренираш мускулни групи, да, и във фитнеса можеш да го правиш това нещо, но си има много големи плюсове да излезеш на чиста природа, напълно безплатно, напълно си заслужих тази смачка на Jim Beam вафличка, с която ще се подкрепя и определено ще се почувствам по-добре. Тада, хора, все пак благодаря ви, че сте спуснали този влог. Надявам се да ви е забавен, информативен и аз ще ви кажа до утре, защото на мен в момента ми трябва един хубав разхладителен душ. Така, сега на следващия ден пак е шумно. Отивам към лостовете. Оп! Идва кола, даже не я видях. Сега днес ще удариме малко повече на блегиме на ръцете. Пореден ден, втори ден, утре почивам. И днеска се смазвам. Буквално времето е супер яко за една тренировка, стрит тренировка. Много се радвам, че не съм в залата. Много се радвам, че съм на външни обстоятелства. Малко шум, не е много яко за влоговете, обаче да. Между другото, днеска пътувам към Силистра, така че отдавна не сте виждали Силистра в влог. Днеска ще я видите. Но първо, нека да изядем тая тренировка. Или тя да изяде нас, не знам. Между другото, имам ужасната мускулна. Добре, че вчера не правих много, както казах вчера. Ще го взема малко по-леко и ще правя по-малко. И като цяло радвам се, че направих по-лека тренировка, защото... Добре. Мерси, мотор. Няма какво да се прави днеска, пак ще тренирам, както казах, утре ще почина, така че днеска да се смажа и утре ще понеса мускулната. Добре, може би това беше най-големия фейл в историята. Вално отивам за първото силово. Правя първото силово и усещам колко много ме боли вътрешната част на ръката ми, т.е. дланите ми колко много ме болят. Не стига, че тялото ме боли, но и сега забелязах, че дланите са леш. Все пак ще се пробвам обаче, все пак ще дам всичко от себе си. Много ме болят дланите, честно. Утре почивката ще дойде добре, за дланите особено. Следващото упражнение няма да наблегна само на гърба, ами ще наблегна на трицепса и на бицепса. Да, за целта ще направим набирания, но този път ще ги променя, правя по 4 серии, между другото, защото съм мъртъв. И ще го направя това 4 серии, другите 4 серии, защото не мога, честно, супер съм леш. Сега правя още една серия и си тръгвам, защото сега в момента часа и 3, аз трябва да отида в Нов Български, имам една работа преди да отида в Силистра. Днеска направих 4 упражнения, напълно безплатен фитнес за развиване на мускули. Ще го кажа няколко пъти това видео, обаче наистина напълно безплатно е. Просто тялото ми като си отпочине малко, мога малко по-късно да дойда да направя последните 2 упражнения. Исках днеска да направя 6 упражнения, но 4 упражнения според мен са ми достатъчни, тъй като наистина трябва да го приема този факт, че първата седмица просто трябва да свикна с стрит фитнеса и да го карам малко по-леко. Когато ще тръгвам към Силистра, сигурно ще повлогвам, така че за сега, чао! Точно така, купих си билета, касовата ми бележка е готова и само чакам да стане 8 часа, сега е 7.30, не, 7.20 даже. Даже не е 7.30. И след малко тръгвам към втория ми роден град. Малко странно да го наричам втори роден град. Но да, ако не знаете, аз съм роден във Варна. Но съм отгледан в Силистра. Това беше супер кринжни, казвайте на другите ютубъри, че съм такъв. Тогава стига съм дрънкал, нека да отида да взема един спален вагон.
Защото забравих преди малко. И сега сетих. Буквално като си включих камерата. Така, качих се и като цяло много се радвам, защото си уредих и спален вагон и като цяло си лайфхакнах и прозореца, защото да не се затваря. Знам, че това е влог за стрит фитнес, обаче реших да включа и пътуването ми към Силистра, така че да, айде вече се видим в Силистра. Така, значи в Силистра съм и там даже зад мен има един лост, но днес няма да мисля за стрит фитнес, няма да мисля за лостове, защото миналите два дни тренирах и днес трябва да почина. Утре пак започваме стрит фитнеса и мисля, че ще променя и леко програмата. Започнах да свиквам, но да, днеска почивам. Затова в Силистра съм, направо утре ще се видим. Сега вече сме в Силистра най-сетне и продължавам да тренирам на лостове. Вчера си починах, между другото ръцете супер много ме болят. Особено трицепса и бицепса по някаква странна причина ме болят повече даже от гърба. Първата седмица още не е минала, надявам се с по-малко болки да мине, но за сега наистина цялото ми тяло ме боли. Вчера почивах, още ме боли тялото, но все пак днеска пак започвам с силови. Да, пак с силови. Валката ми каза, че отдавна не е правил силови, сега ще опита да направи 10 силови. Готов ли си? Да, 10. Но 10 много малко. Лесна работа. Една. Бачи лесно, човек. Опа! Браво, Валка. Нима човек, нагоре си му. Сега Валката заграя, аз ще загрея с силови, защото с силови е добре да се заграя. Надявам се да успея да направя 6. Знаете, че първата седмица гледам малко по-леко да я карам и по 6 по 6 се опитам да ги направя. Миналия път ги правих по 3-4, защото наистина ми беше супер трудно след първата тренировка, втората тренировка, но сега вече се починах вчера и надявам се да мога по 6 да ги правя. Наистина ще е много яко ги направя по 6. Айди последно. Е, 7. Аз и 2 няма. Сега валката наред. О, анима! Колко ще направя това? Сега. Мати храсти. Много гадно, нали? Май трябва на другия лост. Някой друг свят. Валката супер фреш и той отдавна не е тренирал. Не се справя. Епа ме. Айде, брат, лоши. Това е най-добрият приятел. Ще се кача да го откъсна, ще се жертвам за отбора. Ако се контузия, майка е стара Валка. Та-да-да-да. Е, са маха се, ак. Искаш някакви инструкции? Ау! Представиш ли? А, ще правя кофички, обаче този път ще ги комбинирам с супер серия, ще направя супер серия. Ще направя кофички с набирания. Направих силовите 6 по 6 серии, тъй че доста добре според мен. Успях да ги направя без проблем. Даже първата беше 7 повторения. Ма както и да е, сега ще направя кофички и набирания.
Не, не съм се преоблякал. Също се преобляках, ама сме друг ден. Пети ден, откакто снимам. Четвърта ми тренировка. Един ден починах, както знаете. Днеска ще ви изненадам. Обаче ще започна с силови. Петата ми тренировка. Това означава, че един ден си починах. И сега правя три тренировки наведнъж. Те вече съм на лостовете. Обаче съм с Вес Филев, който сега иска да представи нещо. Тък му да има нещо забавно за този влог. Айде, дайте си. Той между другото е професионален паркурист, участвал в състезания. Колко три пъти си печелил тъй, че е волата, брат. Сега Вес Филев ще ви направи една нояка готина компилация на паркор, тъй, че готов ли си? Ми готов е явно. Така, тук съм. Добре, малко кринджово започнах деня, но здравейте отново. Значи това е 8-ми ден, в който отново тренирам, не в който отново тренирам, 8-ми ден, в който снимам. Значи тренирах 2 дена първо, след това починах 1 ден, след това тренирах 3 дена подред и след това починах 1 ден. Мислих да тренирам 4 дена, но не успях. Починах 1 ден, тъй като имах задължение. Щях да тренирам 4 дена подред, но имах задължение. Винаги на лостове гледам да тренирам 2-3. Дори ако мога 4 дена подред, но разбира се, петия ден винаги гледам да се почина. Пети ден никога не прекалявам и пети ден трябва да се почина, защото това е доста важен урок. Трябва да оставите тялото да се почине, ако искате да изградите мускулна маса. Просто гледайте да не овъртренвате и да не си прецаквате тялото, тъй като когато тренирате повече и повече, тялото няма време да се почине, а тялото когато си почива, тогава изгражда мускулната маса, не когато тренира. Когато тренирате, само напомпвате мускулите. Затова гледам максимум 4 дена подред да тренирам и един ден да се почива. В фитнеса, разбира се, максимум 3 дена да тренирам, защото фитнеса е доста по-тежичък. И надявам се след тези 30 дена на лостове да се чувствам още по-добре и да се върна още по-здрав във фитнеса. И така и съм намислил да направя. Та, нормално искам да ви поговоря и за макросите ми, тъй като доста от вас сигурно се чуете на каква храна съм доста тъмно тук. Значи в момент съм на кът и съм на 2600-700 калории. Винаги минавам 200 грама протеин, даже някой път ги правя 230-40. Доста често го правя това нещо. Също така мазнините са ми 73 грама и въглехидратите вече са към 270-280. Разбира се, закуската ми съдържа 30% мазнини, защото мазните са много важни в приемане, когато се събудите в закуска. Също така на нетренировъчни дни съм на 90 грама мазнини, защото да мога да се възстановя по-бързо, на тренировъчни съм на към 70 грама мазнини. Днеска съм закъсал на протеин, наистина ми трябва малко повече протеина, съм на доста въглехидрати. Като цяло отивам да си взема извара от Lidl и да си набавя малко повече протеин. A few moments later. Казах ви, че отивам и до Lidl за няколко извари. Винаги те става. Винаги. Всеки път, бе, брат. Добре, след като разбрахте макросите, калориите ми и всичко, и след като напазарувах от Lidl, преоблякох се, на лостове съм и сега ще ударя една много яка тренировка. Винаги казвам, че ще ударя една много готина тренировка. Той път, разбира се, казвам той път, но аз винаги започвам с силови, така че отново ще започна с силови и направо тренировката да започва и да я разбиваме. Добре. Това е за загравка за сега. Омага, сериозно ли се изморих от първото силово? Гледам да игнорирам мускулната треска. И вие гледайте да игнорирате мускулната треска. Така няма да я усещате. Много е гадно. Каква изненада, Коби, започва тренировка на лостове с силови. Мале, шокирах се. Трябва да се почивка. Трябва да се почивка. О, ще бъде силови, бе, са на топ.
Добре, по-добре леко. Караме го леко, макар че мина първата седмица. Както и е. Значи свърших тренировката, направих 5 упражнения. Искам да направя 6 упражнения. Бягах към 3-4 км при да дойда в нас. Пристигнах в нас, целият потен от бягането, разбира се, даже може би са повече от 4 км. Бягах до Оркуса и обратно, няма да обяснявам. И да, като цяло бягането изтормози много яко тялото ми, но реших все пак да направя едни лицеви упори като за финал и ще ги направя вкъщи. Ето това е якото да тренираш със собственото си тяло, защото можеш буквално да запазиш лицевите или диамантените ви лицеви упори, които са за трицепс, да си ги запазите за вкъщи, например, след бягане. Правите си, например, лицевите опори, изчаквате да си спотите яко и след като сърцето ви се забави и спрете да се потите, влизате да се изкъпите, махате пота и сте фреш. Съжалявам за гадната светлина, аз сега довършвам лицевите опори, ще направя към 4-5 серии още, след това ще изчакам сърцебиенето ми да се поуспокои малко, влизам да се изкъпя и ще се чувствам много по-яко, защото днес отново един дълъг, красив, хубав ден и една успешна тренировка. И да, ето отново едно голямо доказателство как това да тренираш със собственото си тяло е доста голям плюс. Това, че можеш направо да дойдеш във вас и да си довършиш тренировката. Така, това е 8-ми ден. Не, 7-ми ден, в който тренирам. А изобщо ни е 9-ти ден, от който снимам. Така че седмата тренировка вече издържахме цяла седмица в трениране на лостове. Днеска няма да тренирам в Отец Паисий, ако сте от Силистра ще знаете къде е, защото постоянно ме виждате в Отец Паисий. О, мале светлината. Така е по-добре, има доста вятър, но да, запътил съм се към поредната ни тренировка. Не знам колко дълго е станало това видео за сега, но като цяло днеска и утре ще снимам като последен ден, но надявам се да не е станало прекалено дълго и скучно. Времето не изглежда готино, обаче тук сме и ще почнем сега да тренираме. Готова ли си да ме видиш как правя рекордни силови? Повече от 16. Той ще направи повече от 12. Валката е... Ах, фрасна ма. Аз ма бой! Да, сега сме тук да направим една хубава тренировка. Не сме в Отец този път, този път сме в икономика. Обаче няма да снимам много от тренировката, ще снимам малко. Искам само да ви кажа, този път ще ви шокирам. Няма да започна с силови. Няма да започнем с силови. Силата идва с постоянството. Релефа идва с постоянството. Доброто приятелство идва с постоянството. Не съм много сигурен, но както виждате, е най-яко да се тренира с някой приятел. Той те мотивира. Той те надъхва. Това е едно и също. Приятелите може и не винаги да искат да тренират с вас. Защото, знаете ли колко много време от нея да взема валката да тренира с мен, хора? Честно ви казвам, но с него можеш да правиш колкото си искаш. Толкова си да правихме само. Може да харесате клипа и да се абонирате. Трябваше просто да кажа още няколко епични неща, за да го допълня. Абонирайте се. Добре, да започнах с силови, обаче само една серия. В смисъл, сега почвам набиране да правя. Свършвам с силовите. Само за slow motion го направих. Та, защо спрях с фитнеса? Първо на първо не съм спирал с фитнеса, а аз го правя това нещо всяко лято. Сега разбира се идва въпроса защо го правиш всяко лято. Защото когато тренирате в фитнеса, даже сигурно сте го виждали и при други хора, които тренират, доста често променят стила си на тренировки. И по-виждано, доста често променят упражненията, които правят. Всяка година гледам да сменя поне веднъж стила на трениране. Например от фитнес трениране на стрит трениране, което ми помага супер много, дава ми още повече мотивация. Защото стрит фитнес е едно различно изживяване, едно друго, пак по себе си красиво изживяване. Тези, които се занимават с бодибилдинг, ще знаят, че една голяма точка при това да конструираме по-хубаво и по-красиво тяло е мотивацията. Нямаме ли мотивацията, няма и да ни се получи да направим едно хубаво, стабилно, красиво тяло. И не казвам, че стрит фитнеса дава повече мотивация от фитнеса,
Просто казвам, че промяната на тренировки и научаването на други движения ви дава някаква по-различна мотивация, за да се мъчите да научите нещо друго. Например, силовите за мен, вижте колко често ги правя, защото силовото за мен е една много по-различна страст от това да правя, например, лежанка. Сравнявам го с лежанката, защото лежанката ми е едно от любимите упражнения в фитнеса, а в стрит фитнеса едно от любимите ми е силовите. Колкото и да са различни едно по себе си, тези упражнения за мен са толкова хубави упражнения, че искам да ги правя, искам да си подобря техниката, да подобря повторенията си. И като цяло аз подобрявайки техниката ми и формата ми, те да подобрят мен, разбира се. Та надявам се да сте разбрали това, което искам да ви кажа. Промяната на стила на трениране или упражненията, които правите всеки ден, много ще ви помогнат в това да изградите по-хубаво и по-красиво тяло. Гледате какво ви харесва и какво не ви харесва. Не, това упражнение не ми харесва, но казва, че е много хубаво за, нали, например, за бицепса. Еми не, прави това, което на теб ти харесва. Ако ти не тренираш и не ти харесва, защо тренираш? Смисъл, само за да изградиш хубава форма. Да, обаче за мен фитнесът е нещо по-различно. За мен трябва да тренираш и да ти харесва, че тренираш. Накратко, правете това, което на вас ви харесва. Да, мисля да направя още клипове за стрит фитнес, така че дайте един голям палец нагоре, ако искате да видите моите топ 5 упражнения. Мога супер много да говоря по тая тема и да не се спирам, но тези мушички ще ме изядат. Така че надявам се този клип да ви е харесал и да дадете палеца нагоре. Ако не, дайте палеца надолу и ми кажете долу в коментарите защо, за да... Все пак искам да гледам да развивам колкото се мога повече тези влогове и палеца надолу някой път ни учи на полезни неща. Така че кажете ми долу защо сте дали палец надолу, ако сте. О, и да, не си мисля, че стрит фитнеса за мен е свършил. Това е само 10-я ми ден. Имам още 20 дена, така че ако искате последите ме в Instagram, ето това ми е Instagram, за да следите какво се случва, какво не се случва. Ако искате по-детайлно да ме следите, давайте в Instagram, защото там съм най-редовен. И да, благодаря, че гледахте. Аз бях Коби. До следващия път. Чао!